Do you? Здравей, днес ще говорим за It's the Lux BG, който беше направен един клип, че има хейче някакви скални за да смешат такива работи. В смисъл, да я знам, жалко. Нито съм скална за да смесите, в смисъл може да се скамнал едно-две лапта. Няма значение. Вече са ми омръзнали тези работи. Така, вижте този клип на It's the Lux BG. Излагация за България, на къде отива тя? Така, добре, ето виждате имат 18 лайка. Също той е написал тук, браво за 10 дислайка. Според мен, защото той е написал също виждаш колко уважават нашата държава България. Тия 20 лайка според мен са от че копирал клипа. Както в смисъл, можеше поне да се направи труда да напише Бай Амгад, който е това момче също. Който е направил клипа. Чакайте първо да я покажа на It's the Lux от това. Чува клипът преди Саша Викъл преди 6 часа. Ще погледам най-отдав. Ето. Това е един много голям чага. Така. Ето виждате. На 18 марта даже преди един ден. Тук ще ви изпиша, ето това е един ден печен. И аз съм качил също този клип. Но съм написал, че нали от него. Защото го изтегнах от него и качих. С целта да го разпространим. Така. Момчето виждате има 120 лайка, повече от Делукса. И да знам жалко, не? Чакате не може Делукса, не може да си измисли някакво клипче. Нали знае само да тегли. После му вика, че не е било негово. Някакви такива просто. Те знам. Не, жалък е, жалък е. Какво ви кажа? Това. Чао.